Здравейте в новия урок за дигитална достъпност в сектор дигитално културно наследство. Този урок е посветен на включващото и технологично опосредствено разказване на истории за нашето европейско наследство и е част от 3-годишната работа на 9-членен екип по проекта за дигитална достъпност, финансиран от Фонд научни изследвания към Министерство на образованието и науката на България. Аз съм Калина Сотирова и ще ви запозная с основните предизвикателства на темата дигитална достъпност и на дигиталното ангажиране на вниманието на съвременния посетител на културните институции. Институционализираното културно наследство в дигиталната епоха, има се предвид музеи, галерии, архиви, библиотеки и читалища в българския случай, е поставено пред няколко предизвикателства, за да добави стойност, обвързана с творческите индустрии и културата като цяло. Тези предизвикателства са основно систематизирани в 5 области. На първо място това е дигиталната грамотност и посрещането на необходимостта по правилен начин за повишаване квалификацията на сектор култура в най-общ смисъл и дигиталното разделение. На второ място това е създаването на услуги, както институт, така и онлайн, които добавят стойност, за да може да бъдат генерирани нови публики и те да бъдат ангажирани в популяризирането на наследството като начин на живот и на музеите, като средоточие на социален център, средоточие на преживявания. На трето място това е достигането на нови аудитории, създаването на нови такива чрез едно достъпно интерактивно дигитално съдържание. На четвърто място това е оценката на достигнатият капацитет, т.е. и от страна на музейните куратори, и от страна на потребителите да има една постоянна оценка на дигиталното съдържание и подобряване на това съдържание като качество. И не на последно пето място, предизвикателството за монетизацията, т.е. за обвързването на финансирането на дигиталната култура като цяло и наследството в частност, как то да бъде представено по начин, който да като обратна връзка да доведе в музеите както повече хора, така и повече финанси. Планът на този видеоурок се фокусира около 3 основни теми. Умният музей, инструменти и технологии за постигането му, включително в българския контекст, и примери за добри практики в литературата и в реални европейски музеи, като в нишката, която обвързва всички тези теми, е как да създадем включващо, ангажиращо културно съдържание онлайн, което да не подчинява достъпността до себе си. Като въведение, каква е науката и изкуството зад разказването на истории? Разказването на истории е основен комуникационен инструмент за човечеството, преживяло векове и хилядолетия преди дигиталния свят. Като с дигиталния свят инструментите и методологията за разказването на интересни истории се стават все по-лесни и творческото
начало е поставено в центъра. И технологиите са само един инструмент, с който една история може да достигне по-голяма, по-широка аудитория и нито езика, нито способностите да бъдат пречка за това. Т.е. да бъдат достъпни чрез технологии тези интересно разказани истории, създаващи мостове между култури и езици за всички видове потребители, независимо от възраст, култура, образование и способности. Как чрез реконструкции, дигитализирани 2D, 3D артефакти, включително аватари в контекста на веб еволюцията от Web 0 през 70-те години на 20 век, когато беше създадена глобалната мрежа, до Web 4 и 5, когато вече имаме включване на изкуствения интелект и създаване на една достъпна глобална мрежа, където интерактивното разказване на истории е лесно за всички експерти. Важна бележка към тази уводна част е кураторите, които следва да създават подобни истории чрез отворен като лиценз софтуер и съответно културен материал, което е особено важно и е троянския кон, може така да се каже, когато създаваме дигитално достъпни истории. Трябва да са изяснени правата на едно първоначално ниво в материалния свят, като част от дадена музейна колекция. На следващо ниво процеса на дигитализация, кой дигитализира, при какъв правен регламент в конкретната институция и държава, както и в рамките на Европейския съюз, където действат 6 лиценза на Creative Commons. И на трето място, при популяризирането на вече дигитализирания или създаден в дигитална среда материал, кой точно е носител на правата на достъп и разпространение на тези истории. Това просто го вмъквам като важна правна скоба, с която този урок няма да се занимава. Статистика. Статистиката показва, че историите се запомнят 22 пъти по-бързо, отколкото простите факти и числа, показани в диаграми, като невронната активност 5 пъти се увеличава, когато един човек разказва история и друг го слуша. Активират се гръбначния мозък, като се позволява на слушателя чрез всички свои сетива да почувства, да чуе, да вкуси, да докосне историята, която му се разказва. В този смисъл разказването на истории и образите заедно с цветовете са два от най-мощните инструмента за комуникация между хората и ангажиращ инструмент, ангажиращ вниманието и лесни за възприемане. В област културно наследство в дигиталната епоха следва да уточним, че дигиталното наследство като понятие изисква интердисциплинарен подход и междуинституционален диалог, като активно включва и свързва 3 типа институции. От една страна институциите на паметта, библиотеки, музеи, галерии, читалища, архиви, от друга страна компютърните специалисти, от трета страна националните политики в контекста на съответно политиките, реализирани в рамките на Европейския съюз чрез мегапроекта Европеана, който от 2008 година към настоящата 25-та вече генерира изключително много образователни ресурси и инструменти за улесняване на този процес. Но всеки един от тези 3 типа авторитети и институции следва собствени законово регулирани приоритети
и стандарти, включително технологични, за достъп и разпространение на информация, които следва да бъдат взети под внимание, когато се създават съответно на локално ниво политики в културните институции за влизане в този свят на дигитално разказване на истории. Тоест, в научен аспект включваме компютърни науки, информатика, изкуство, филмово изкуство, включително психология, медиология, науки за комуникацията и включително интеракция човек-компютър. Дигиталното разказване на история е една сравнително нова методология, където съдържанието е мултимедийно. Това е медията на бъдещето, която добавя хипертекст и аудио-видео материал в различни области, не само изкуство, от рекламна индустрия и брандинг, през образование до бизнес, иновации и наследство. Историческата информация може да бъде разделена на структури от хиперлинкове, като се дава право и според своите предпочитания на всеки тип потребител да следва историята, която му допада на него и да вижда съответно неща, обикновено на дисплеи, интерактивни дисплеи, от които избира дадена семантична линия и дадена посока на историята според своя интерес в този процес на дигитално разказване на истории, виртуалната реалност, добавената реалност, микст реалити технологиите са основен инструмент, улесняващ достъпа и увеличаващ добавената стойност на дадена история. Примери. На този слайд имате 3 примера. Delaware Art Museum, който използва на посочения сайт edshelf.com инструментариум, чрез който потребителите на място и посетителите на този сайт могат да създават свои собствени изображения и да развиват истории, вдъхновени от разказаното на сайта и използвайки онлайн колекциите на Delaware Art Museum. Smithsonian Learning Lab или тяхната лаборатория за обучение използва дигиталното разказване на истории като начин да свързва различни типове аудитории и обекти, като инструментите за това са публикувани също на техният сайт. И третият пример е с музея на Акропола, който реализира проект за дигитално разказване на истории, избрани от самите посетители на Акропола, като един от примерите е как се възприемат змиите в антична Гърция, и на сайта на Акропола може да бъдат разгледани различни версии на тази история. Как кураторите в един музей или служителите в една библиотека могат да създадат една успешна и едновременно достъпна визуална история? Разбира се, няма едно единствено решение, което да задоволи изискванията, тъй като колекциите в библиотеките са в сравнение с колекциите в музеите, в архивите си имат своя специфика, като разбира се най-важното е самата история. Около нея следва да бъдат оформени образи, мултиезичност, многоезичност следва да бъде един от основните критерии, размера на екрана, познаването на аудиторията, за която тази история е предназначена, включващи технологии, които не правят компромис с достъпността
на всички нива на тази история, от самата история като текст, аудио, видео, до включването на мултимедия, добавена реалност и различните нива, и не на последно място, разбира се, ясно изчистени права на всички, за всички източници на информация на базово ниво, като колекции от музеите, и на крайно ниво, крайния продукт, който е самата история, публикувана онлайн или представена офлайн на място в музея, като и чрез аватари включително. Има инструменти, включително с отворен код, технологични инструменти, онлайн достъпни, които могат да бъдат използвани от кураторите за създаването на такава история. На този слайд виждате някои от тях. Ще ги прочета за нашите слушатели с специални потребности. Anchor е софтуер с отворен код, който може да бъде използван за създаване на история около даден обект. Movely.com с Y накрая също е такъв инструмент, но той вече е лицензиран софтуер. И останалите, които просто ще прочета от слайда: Slide Story, Smilebox, Storybird, Zoolburst, Puppet Pose, Toontastic, Write Comics, Bubbles, Capsules. И влизаме вече в терминологията дигитална достъпност, тъй като казах в самото начало на този видеоурок, че това ще е ключа, през който ще разглеждаме интерактивността и всички видове технологии в сектор културно наследство. Дигитална достъпност като дефиниция, принципи, стандарти. И на първо място започваме с стандартите, тъй като има видеоуроци на доктор Събев на нашия сайт, които са достъпни на ab.mat.baz.bg. Няма да се спираме специално на WCAG стандарта на W3 консорциум, като технически и всички други параметри на ISO стандарт, те са достъпни на сайта и могат да бъдат разглеждани, като идеята е, че всички мобилни приложения и уебсайтове на публични институции, а музеите са точно такива, следва да са съобразени от уеб разработчиците си, за да бъдат достъпни според един от трите нива достъпност, 1А, 2 пъти А или 3 пъти А, сертифицирано от този стандарт. Но в този видеоурок ще спрем внимание на трите типа принципи, на които стандарта е базиран. Първия тип, Findable, Accessible, Interoperable, Reusable, или така наречените FAIR принципи, са в основата на всички дигитални библиотеки и онлайн хранилища и се свежда до това информацията там да бъде достъпна в смисъла на WCAG стандарта достъпна, откриваема, оперативно съвместима и повторно използваема. Вторият тип принципи са PUR принципите, Perceivable, Operable, Understandable и Robust, т.е. информацията и ресурсите там, текст, видео, аудио, мултимедия, да бъдат възприемаеми от всички типове потребители, да бъдат всички контроли и интерактивни инструменти да са използваеми с клавиатура, без мишка, да са разбираеми съдържанието, т.е. да е достатъчно ясно, не объркващо, избягващо всякакъв тип двусмислие, и робост, съдържанието да бъде достъпвано с всички асистиращи технологии, които хората със специални потребности използват. Третият тип принципи, който касае сектор културно наследство и е публикуван в издание на Американския алианс на музеите Excellence in DEAA. DAI принципи се свежда до 4 основни понятия: Diversity, Equity, Accessibility и Inclusion. В това издание музеите са разглеждани като една динамично развиваща се пространство от общности, пространство за обучение и създаване на контакти, като
В тази общност задължителни са осигуряването на достъп и на всички типове потребители, в използването на универсален дизайн и неговите 7-те принципа, или така наречения инклюзив дизайн, които в предния урок също разгледахме, равнопоставеност и разнообразие, като в това издание, което препоръчвам на всички музейни работници да се запознаят, то е достъпно публично на сайта на American Alliance of Museums като PDF файл и дава много добри практики и насоки как този трети тип принципи да бъдат приложени в музейната практика, за да може наследството да бъде достъпвано и разказвано по един интерактивен начин. Като извод от това учебно пособие се завършва, свободен превод ще дам на цитата, който се намира на този слайд. Музеите трябва да започнат процеса на дизайн на своите колекции, сайтове, мобилни приложения с основна цел и първа мисъл inclusion, т.е. включване, и да възприемат и да се насочват не само към таргетираните общности, но и никой от таргетираната общност, например само младите хора, да не бъде изоставена в начина, по който те конструират своите истории и своите послания. Това означава, че музейните сгради не трябва да посрещат само стандартите за физическа достъпност, но да съществуват програми за представяне на музейните колекции, които да осигуряват жестомимични преводачи, обслужване на стандарти и програми и, разбира се, равнопоставеност и включване на хора с различни типове дефицити в музейната среда. Познай своята аудитория. Това е друго мото, което всеки куратор следва да използва, когато създава своя колекция или временна изложба, или в обогатяването на постоянните изложби. Експертите по дигитална достъпност Сина Беер и Кори Тимсън са създали поредица в YouTube за осигуряване на дигитална достъпност, в която ни напомнят следното. Време е да излезем от дизайнерския балон и да осъзнаем, че повечето хора в света не са млади, технически грамотни хора с перфектно зрение и не достъпват създаденият от нас сайт или потребителски интерфейс на 32-инчов Ultra HD монитор. Повечето хора просто искат да видят това, което е на екрана, дори да се намират на слънце, да използват малък, стар телефон или да имат слабо зрение. На този слайд виждате картинка на потребителски интерфейс на мобилно приложение. В лявата страна как то се възприема от човек с нормално зрение и в дясната страна поради слабия контраст, как всички бутони и важни елементи изчезват. Това мобилно приложение в този си иначе добре изглеждащ потребителски интерфейс на малкия мобилен екран става неизползваем. Дефиниция на дигиталната достъпност. Дигиталната или веб или софтуерна достъпност включва всички дигитални ресурси и инструменти за интеракция на човек и интерфейс,
включително съдържание на десктоп устройства и мобилни устройства, като дигиталното включване прави технологията достъпна за всички хора, независимо от възраст, способност и култура. За музейния сектор това изисква музейния сайт, неговите колекции, представени както онлайн, така и на място, да бъдат съвместими с ергономичните изисквания, правните уредби и WCAG стандарта. Защо е важно да правим своите колекции дигитално достъпни? Защото дигиталната достъпност осигурява достъп до всички на нашето послание и правейки ги достъпни, ние увеличаваме броя на хората и до които нашето послание като музейни куратори, изследователи, учители достига, като пост-ковид реалността, пост-ковид дигиталната реалност за музеите, както ИКОМ, Световната организация на музеите и българския и филиал потвърдиха, значително увеличи и предаде много голямо значение и внимание на достъпа до информация чрез музейния сайт. Как можем да проверим дали нашата дигитална история е достъпна и дали сайта на музея, в който работим или в който искаме да отидем, е достъпен? Това може да се провери чрез няколко онлайн достъпни през браузър инструмента. На този слайд виждате пример wave.webaim.org или achecker.ca. Инструменти, които могат за секунди да ви покажат, да проверят даден сайт безплатно, да ви покажат резултат. И така изглежда проверката с Wave, вълна на английски. Благодаря за вниманието. Следващия урок ще ангажира вниманието ви с понятието умен музей и какво означава то и как можем да създадем умен музей.